ти хора, аз съм Лан Фалантайн, не ще играя глас две глас, току-що я изтеглих. И сега ще отворя. Кик тебе. Турун. Само малко да намаля. И това го махаме къш. И сега играем. Какво? Оле! Адски тъпа игра! Какво? Аз трябва да слагам ли? Опа. Добре, аз дори не знам как се играе тази игра. Просто си наливам сокче. Една капчица. Къш. Хора, абонирайте се за мен. И да знаете новото име на Давид е Давчо 555. Ако не го намирате като Давид Ангелов. О, no things, разбира се. Еми хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да не ви е харесал. Ако е така, лайквайте, коментирайте, абонирайте се. А, ако не ви е харесал, ако не ви е харесала тази игра и я мразите или поне не ви харесва, дайте палец надолу, ако я харесвате палец нагоре. Става ли? Добре, айде, чао-чао.